ролята на учител, образователният министър академик Николай Денков обясни на децата от 7-ми клас в средно училище Панайот Волов в град Каспичан какви са физичните и химичните свойства на солната киселина. Посещението е предизвикано от един млад учител по химия, завършил в Шуменския университет, който се обади в министерството, разбира се, със съдействието на директора на училището и ме покани да изнеса урок за неговите ученици в 7-ми клас. Така че това беше основната цел на посещението. Видяхме се с децата, те бяха изключително активни. Беше много интересно, поне за мен. Идеята на младият учител по химия е била спонтанна и леко на шега, но с помощта на негови колеги и директорът на училището Явор Якимов срещата се осъществи. Децата не знаеха до днес. Те разбраха днес преди началото на часа, че ще е министър Денков. Знаеха, че ще е изтъкнат професор, изтъкнат химик. Естествено, бяха така подготвени за някакъв такъв открит урок, но не знаеха, че ще е точно министър. 25-годишният учител тепърва тръгва по пътя на науката. Калин Колев смята, че практическите дейности са по-важни от теоретичните. Затова за напред предвижда и други инициативи, с които да разнообразява часовете на децата.